Добър вечер, любители на уискито. Тази вечер искам да ви представя едно уиски, което е дестилирано в дестилерията Glenmorangie Highland, известни с своето качество на техния дестилат и казаните, които са с височина на жираф, като те казват, че по този начин се засилват ароматите и вкусовете на техните уискита. Този представител е 14 годишния Кентърбан. Значи 14 години отлежава в първокачествени бърбан бъчви, след това доотлежава в бъчви от Руби Порто, които са португалски и се наричат Quintas и оттам идва самото наименование. Уискито е бутилирано на 46 градуса алкохолно съдържание, което позволява да усетим доста добре ароматите. Не е студено филтрирано, тъй че, както казвате, ние може да усетим full body уискито, нищо от него не е извлечено, тъй че това, което е в бъчвата, ние го получаваме естествено разделено до тези проценти алкохолност. Предстои ни да го пробваме. Това е едно доста комплексно уиски, което не може да бъде разгадано много лесно и много бързо. Аз лично съм много впечатлен от него. Нека сега да пробваме с теста на мирис. Ето може да видите цвета. Много приятен цвят. Никъде няма информация дали е подсилен, но най-вероятно не е. Поне това показва шесто ми чувство. Дали е вярно, не знам. Нежен аромат на ванилия. Тъмен шоколад. Както казвате, в началото е плодово и после почва да става доста по-силно. Леко мента. Разкрива доста нюанси, които в момента не мога да определя като цяло, но се усеща една много хубава комплексност, много хубав аромат и остава един приятен нюанс. Нека да пробваме тази страхотна напитка. Усеща тъмния шоколад. Бърбан влиянието естествено. Доста силно. Леко винното усещане така го хващам. Истина доста комплексно уиски. В момента съм обладан от много чувства и емоции и не мога да определя точно всичките вкусове. Ще си дам една секунда време да усетя така това, което получават стивата ми. Приятно плодово усещане. След това се разгръща наистина една сила, една мощна аромати, по-тъмни и по-сериозни. Сега ще му добавя водичка, за да ми поне всеки ме пита колко. Значи на количество това е близо 50 мл. Между 5 и 10 мл зависи от това колко е силно питието. Тук имаме 46%, не е чак толкова сърд, затова си позволявам да добавя малко водичка. Ще изчакам секунда, да може да взаимодейства водата с алкохола, да отвори своите аромати и вкусове и ще тестваме отново. На аромат стана по-нежно, по-деликатно, копринено. Ванилията се усеща. Направо е удоволствие. Всички вкусове се засилиха. Стана една идея, обаче по-нежно. Трудно ме да го обясна. Водата го доразви някакси. Доста хубаво. После вкуса така се променя, задълбочава и усещаш, че това е уиски, с което трябва да внимаваш и на което трябва да отделиш време, за да го зададеш. Това е едно доста комплексно питие, което ме очарова. Преди месец, когато ми попадна тази бутилка и го пробвах, и сега продължава да ме очарова. Много готино, много приятно питие. Препоръчвам всеки, който иска да си направи удоволствие, кефа, както се казва, да пробва нещо качествено на прилична цена. Смятам скоро време да пробвам и другите разновидности, да обогатя своите познания и своите вкусови впечатления. На здраве, приятели, и всичко най-добро!